Добър вечер. На 14 май сряда това са новините на канал 3. Проливните дъждове отново предизвикаха проблеми на много места в страната. Бурен вятър отнесе части от покривите на стотина къщи в плевенското село Горни Дъбник. През Софийския квартал Чепинци пък премина торнадо. Ураганният вятър там е повредил покривите на 4 сгради. Пострадали хора няма. Силна буря връхлетя и Пловдив. Огромен клон се стовари върху автомобил, в който пътувало 3-годишно дете, което не е пострадало. Порадът в Русе наводни по-низките части на града. За няколко минути дъжда премина в град, голям колкото Лешник. Няма бедстващи граждани, това съобщиха от МВР. Екипите са извършили над 14 аварийно-спасителни дейности. Най-сериозно е положението в Стара Загора, София, Пловдив, Плевен, Велико Търново и Русе. И днес не стана ясно дали Държавната комисия за енергийно и водно регулиране ще отнеме лицензиите на трите електроразпределителни дружества у нас. От регулатора отчетоха драстични нарушения след извършения одит. За сега обаче ЕРП-тата ги грозят само глоби. С 220 милиона лева повече приходи от заявеното в регулатора са отчели дружествата за периода 2008-2012 година. Необосновани разходи и комисионни, разточителство на пари за технически загуби и отклонение на средства към трети лица без конкурс за обществени поръчки са сред тежките нарушения на електроразпределителните дружества. Одитният доклад е провокиран от множество жалби. В него са констатирани 2690 нарушения, направени от електроразпределителните дружества. Жалбите на граждани предвид е взето ниското напрежение, което се подава от ЕРП-тата. От Държавната комисия за енергийно и водно регулиране отчитат, че услугата е некачествено предоставяна и не е по български държавен стандарт. Хората се жалват, че голям брой от тази предоставяна некачествена електрическа енергия води до съответното изгаряне на различни видове електрически уреди. Вместо съответното електроразпределително дружество да отчита електроенергия в законово установения срок от 31 дни, те са ги отчитали за по-дълъг период. Което, разбира се, е увеличило сметките на населението за електрическа енергия в конкретния случай за конкретния период. Регулатора констатира още, че ЕРП-тата не са отчели печалба за проверяваният период. Парите от икономии дружествата са вкарали в подобряване на административната услуга, като не са плащали корпоративен данък. Само от това, само от тези технологични загуби, икономията за трите дружества е в размер на 405 милиона лева. Веднъж имаме повече приходи. 220 милиона и втори път имаме още 405 милиона икономия от технологични загуби. Всички дружества са работили по един и същи начин. Чрез свързани лица, а от допълнителните си приходи и икономията от технологичните загуби са завишили своите разходи неправомерно. Общо в размер на 818 милиона лева. Актовете за административни нарушения подлежат на обжалване. Размерите на глобите могат да достигнат милиони левове. До дни докладът от извършеният одит ще бъде качен на електронната страница на държавният регулатор. ГЕРБ даде комисията Плевнелиев на Конституционния съд. Опозицията настоява тя да бъде обявена за незаконна. Под искането са се подписали 71 народни представители. Само дни след създаването си, комисията вече е атакувана пред Конституционния съд. По предложение на Атака, народните представители трябваше да разследват срещата на президента Росен Плевнелиев с изпълнителния директор на ИВН Штефан Шишковиц. Конституцията на Република България е категорична, че с оглед принципа на разделение на властите и баланса между тях е недопустимо Народното събрание да осъществява контролни функции върху държавният глава. Считаме, че са нарушени освен принципа за разделение на властите и принципа на правовата държава. Малко след като комисията стана факт, държавният глава заяви категорично, че няма да се яви в нея. Той определи действията на парламента като противоконституционни.
Със специален двоен ескорт бюлетините за евроизборите тръгнаха за областните дирекции на МВР в страната. За първи път изборните материали се изработват единствено в печатницата на Българската народна банка. Строгите мерки за сигурност целят да не се допускат нарушения. Извозването на бюлетини за страната започна. 5 камиона за 7 областни града и двойно подсигуряване от полиция и жандармерия. От МВР са взели решение, че на този етап охраната е напълно достатъчна, но при постъпили сигнали за нарушения, ведомството има готовност тя да бъде увеличена. За осигуряване на реда в изборния ден са ангажирани 12 430 полицаи. От тук отиват до областните администрации. Оттам вече ще се разпределят допълнително, но и там на место се поемат за охрана от полицията. По-малките населени места, как ще се действа? Това е вече допълнително в следващите дни, след като бъдат доставени до администрацията на съответния център. Взаимодействие и координация има с всички областни дирекции, където ще пристигнат първите бюлетини. Ямбол, Бургас, Враца, Монтана и Плевен. Контролът при излизане от печатницата е строг. Записват се номерата на ескортиращите автомобили и камионът с ценни книжа. Средната заплата у нас е намалява през първите 3 месеца на тази година в сравнение с края на миналата. Най-голямо намаление на заплатите през зимните месеци на 2014 година е имало в бизнеса с недвижими имоти, образованието и търговията с коли. В сравнение с зимата на 2013 обаче, средната заплата се увеличила с 2,3%. Най-много са се вдигнали възнагражденията на хората, работещи в сектора за доставане на вода, ВИК, услугите и управление на отпадъците. Като цяло, най-висока средна заплата вземат хората, които се занимават с информационни технологии – 1765 лева. Следва трудещите се в предприятията за производство на ток и газ – 1533 лева. Най-ниски са заплатите на служителите по хотели и ресторанти. Лекарите ще протестират утре само символично. Това заяви заместник-председателя на Българския лекарски съюз доктор Юлиан Йорданов в предаването Студио 3. Протестните действия ще продължат около час, като не всички специалисти ще се включат в тях, за да не спират работа болниците. Исканията на българските лекари са за незабавна актуализация на бюджета на Националната здравноосигурителна каса и отмяна на постановлението, с което болниците получават лимит за прием и работа всеки месец. С това се залага едно лавинообразно увеличаване на дълговете на болниците, защото тия пари трябва да се плащат на съответните фармацевтични фирми или тези, които снабдяват с апаратура, или плаща се ток, плаща се вода. Това са разходи. Тежката ситуация в българското здравеопазване неизбежно ще се отрази върху качеството на медицинските услуги и върху пациентите, алармира доктор Юлиан Йорданов. Ние даже и да не бръкнеме в джоба на пациента, тогава ще се наложи неговата хоспитализация за плановите да се отлагат във времето. Значи, казва се на една болница, вие имате този лимит, който е съвсем недостатъчен за този месец, тогава тази болница ще работи до 15-то число на този месец и след това ще каже, ние повече нямаме пари, пациенти няма да приемаме. Ако до 30 май няма нов бюджет, лекарите ще излязат на национален протест с искане за оставка на министъра на здравеопазването доктор Дани Андреева и на управителя на здравната каса доктор Румяна Тодорова. Броят на загиналите от експлозията в турската мина продължава да расте. 238 са жертвите до момента. Спасени са 80 ранени миньори. Най-вероятно късо съединение предизвикало взрива. Южната ни съседка в тридневен траур, а заради трагедията започнаха протести на много места в страната. Трагедията се разигра вчера в рудник Сома в западната провинция Маниса. Мината е разположена на около 120 км от град Измир. Пожар избухна след експлозия, предизвикана от технически проблем в електрооборудването. По време на взрива под земята са се намирали 787 миньори. Спасени са 363 души. Четирима от 80-те ранени миньори са в критично състояние. Предполага се, че под земята се намират още около 400 души. Министърът на енергетиката Танар Йылдыз уточни, че спасителите помпат свеж въздух в мината и определи случилото се като сериозен инцидент. Заради трагедията турският премиер Реджеп Тайип Ердоган отложи посещението си в Албания.
Албания. Местната мина е един от най-големите работодатели в провинция Маниса. Около 6500 души работят в нея. Властите са категорични, че мината е била наскоро проверявана. Това не е първата голяма трагедия в турска мина. На 3 март 1992 година загинаха 263 турски работници при инцидент във въгледобивна мина в черноморската провинция Зонгултак. Тази трагедия е най-смъртоносната в Турция досега. Всеки час под земята намалява шансовете на турските миньори. Това коментира в интервю за Канал 3 Владимир Топалов, председател на миньорския синдикат към КТ Подкрепа. Честите инциденти в мините в южната ни съседка са признак за неспазването на изискванията за работа под земята, твърди синдикалист. Аварията е огромна. Такива аварии рядко се случват, но за голямо съжаление жертвите са изключително много. Онова, което до момента сме успяли да се запознаеме, и според мен аварията е следствие, една от хипотеза, която искам да изкажа, е следствие на газ метан, който го има във въглищните мини. Той е в определена концентрация с въглищен прах, става взривоопасен и предполагам, след като има и пожар, а това е искрата, която е необходима, се е случило взрив на подобен газ. При взрива се получава въглероден оксид газ, който при вдишване отнема кислорода от кръвта ви и така човек загива. Известен е на алпинистите повече като бялата смърт или просто ви се приспива. Русия няма интерес да спре газа за Украина. Това коментира пред Канал 3 журналиста Валери Тодоров. Москва заплаши Киев, че ще прекрати доставките на синьо гориво, ако задълженията не бъдат изплатени до 3 юни. Руският ултиматум е по-скоро предупреждение, отколкото намерение за действия. Украина няма как да изплати задълженията си, смята Валери Тодоров. Натрупани са много задължения, освен това расте задължеността и в други сектори, така че необходимо е време, необходимо е подкрепа отвън, необходимо е да се реструктурират тези дългове, но същевременно са необходими и гаранции, че в крайна сметка тези задължения ще бъдат покрити. Не е изключено и други украински области да поискат отделяне от Киев по примера на Донецк и Луганск, опасява се Тодоров. Наистина е взривоопасен прецедент. Самия Крим беше достатъчно рисков прецедент в международното право, в международната политика. Аз мисля, че и Москва, и всички останали страни, които са забъркани в конфликта в Украина, си дават сметка, че това вече би преляло наистина чашата. Руската реакция на референдумите в Донецка и Луганска области е по-скоро умерена, подчерта журналиста. Не всички в Москва одобряват руско-украинския конфликт, твърди той. Дали утре ще продължат пролетните дъждове у нас, вижте в прогнозата за времето след малко. Не пропускайте и спортните новини. Приятна вечер! Кандидатът за депутат в Европейския парламент от Коалиция за България Илияна Йотова посети историческия музей в град Казанлък. Там разгледа казанлъшкото тракийско съкровище и по-късно се срещна с симпатизанти на партията. Йотова подчерта, че в следващия Европейски парламент българските депутати трябва да обединят усилията си за привличане на средства, с които да се поддържат българските културни ценности и традиции. Посещението в музея още едно доказателство за това, че не Европа е далеч от нас, а ние сме най-древните в Европа. И всякакви внушения от типа европейски избори са далечни, ни интересуват, ето в тази сграда трябва да ги опровергаем категорично. Малко неща все още знаем как можем да ползваме същата тази Европа, за да поддържаме националното си богатство. Всички ние 7 години подред говорим за оперативни програми, за околна среда, човешки ресурси, за транспорт. И малко знаем, че има достатъчно програми в Европейския съюз, например програмата Европа за гражданите, която подпомага страните да опазват своето културно наследство. Бих помогнала с удоволствие на колегите си от този музей, за да се възползват от тези програми, за да има още повече възможности милиони европейски граждани да видят и да се докоснат до древността на България.
Коалиция за България участва в изборите за Европейски парламент под номер 15 в интегралната бюлетина. За първи път по време на предизборна кампания се случва да бъде внесен вот на недоверие към правителството. Това е изключително тревожен факт, смята водачът на листата с кандидати за Европарламента на коалиция КОТ, доктор Антония Първанова. Това за мен е новият Костинбургски скандал. Една седмица преди изборния ден и когато българския парламент е във ваканция заради предизборната кампания, във време, когато има и абитуриентски балове, и европейски избори, и матури, като че ли единственото, което може да се постигне с такъв вот на недоверие, е скандал и изместване на европейската тематика върху отново национални блокажи, бих го нарекла, теми, по които няма решение, не защото евродепутатите не са работили, не защото европейските институции не са предложили решения, а защото решенията са изкривени на национално ниво. Липсва ясен и задълбочен диалог за европейски политики, а това е пагубно, допълни още доктор Първанова. Коалиция КОТ включва партиите НДСВ, Обединена България и Социал-демократическата партия и участва в европейските избори под номер 17 в интегралната бюлетина. Грандиозното предизборно турне на Коалиция България без цензура продължи днес в град Ямбол с традиционното митинг-шествие и спектакъл от площада. Нашите народни представители, а те ще бъдат в най-скоро време, не 4, а 5 вече, съм им казал едно. Няма връщане в българския парламент, докато не спечелим изборите и не отидем на предсрочни парламентарни избори. Вота на недоверие на това правителство няма да го дава Борисов. Аз съм обещал. Вота ще го даде българския народ със своя глас. Ако хората гласуват за нас, гласуват за предсрочни избори, ново правителство, нови министри, нова програма и нов министър-председател, нескромно го заявявам в мое лице. Това е избора. За да може 2015 година да влезем с нов бюджет. Икономическия растеж на страната ще се гарантира от подкрепата на новото българско правителство за бизнеса и от спирането на всякакъв грабеж на европейските фондове и на държавния бюджет. Само при това положение ще се намерят средства и пари за следните приоритети. Безплатно здравеопазване за децата, майките, хората с увреждания и българските пенсионери. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Под влияние на преминаващ циклон, времето е динамично. На много места ще превалява и прегърмява, като на Северозападна България и планините ще паднат значително количество валежи. В централните части на Дунавската равнина има условия за силни грамотевични бури и градушки. По-спокойно и с повече слънчеви часове ще бъде над югоизточните райони, но по-късно през деня и там ще превалява. В четвъртък ще бъде хладно с максимални температури от 10-12 градуса по високите западни полета до 18-20 по Черноморието. Облачността ще бъде променлива със слаби превалявания от дъжд. В петък ще остане хладно и предимно облачно. В събота и неделя преди обед облаците ще са разкъсани, но след обед отново ще има краткотрайни валежи. Слабо затопляне ще започне в неделя. Здравейте, това е спортната емисия на канал 3. Григор Димитров постигна нова победа и продължава в третия кръг на турнира от серията Masters в Рим, след като надделя над Хърватия на Иво Карлович.
Григор Димитров се класира за първи път в кариерата си на осми на финал в турнира от сериите Мастърс. Във втория кръг той победи опонента си от Хърватия Иво Каралович с 7-6, 6-4 за 72 минути игра. По този начин хасковлията си отмъсти за загубата от Каралович в Загреб преди година, когато Хърватина триумфира след два тайбрека. Следващият противник на Димитров ще се определи от победителя от сблъсъка между чеха Томаш Бердих и руснака Димитрий Турсунов. Футболистът на ЦСКА Ивайло Чочев попадна в разширения състав на националния отбор. Халфът може да направи своя дебют в контролата с Канада на 23 май. Селекционерът Любослав Пенев обяви футболистите, които са получили повиквателна за приятелската среща с Канада. Матчът ще се играе в Австрия на 23 май. Шампионът Лудогорец има най-много представители в националния тим. 7. Това са Владислав Стоянов, Иван Чворович, Георги Терзиев, Йордан Минев, Светослав Дяков, Христо Златински и Михаил Александров. Четирима играчи от Литекс попаднаха в списъка на Пенев. Николай Бодуров, Илия Миланов, Страхил Попов и Симеон Славчев. ЦСКА и Ботев Пловдив имат по двама футболисти в тима на България. Ивайло Чочев и Емил Гъргоров са с повиквателни от ЦСКА, а Йордан Христов и Веселин Минев ще представят Ботев Пловдив в националния отбор. Пред дебют за България, освен Ивайло Чочев, е и вратарят на Черно море Георги Китанов. В понеделник Любослав Пенев обяви имената на футболистите, играещи в чужбина, които са в групата за мача с Канада. Това са Павел Виданов, Георги Миланов, Станислав Манолев, Тодор Неделев, Андрей Галабинов, Димитър Рангелов и Ивелин Попов. Националният отбор заминава за Виена на 21 май и се прибира в София на 24. След повиквателното от Любо Пенев, Ивайло Чочев получи още едно признание за работата си. Той беше отличен и като най-добрият футболист в родния шампионат за месец април. Халфът на ЦСКА Ивайло Чочев получи приза за най-добър играч за месец април. 21-годишният талант е единственият футболист, който има 5 награди за номер 1 на кръга сред всички отличени през този сезон. Чочев получи 12 гласа във вота на медиите, оставяйки зад себе си съотборника си Иван Стоянов с 7, Юнес Хамза от Ботев Пловдив с 5 и Армандо Ваюши от Литекс с 1 глас. Младежкият национал посвети наградата на червения тим и сподели, че се надява да дебютира в селекцията на Любослав Пенев. Искам да благодаря на всички, които са гласували за мене. Този месец април мисля, че беше добър за нашия отбор, като изключим тази загуба от Разград, но мисля, че представихме добре. Искам тази награда и за моите съотборници, защото без тях нямаше да мога да спечеля. Тя е за труда на целия отбор. Мечтата на всеки един футболист е да играе за националния отбор. Аз тренирам с ЦСКА, раздавам си мачовете и се надявам все някой да получи повиквателно. Концентрирал съм се върху играта с ЦСКА и моето представяне и се надявам, че все някой ще получи. Капитанът на ЦСКА Валентин Илиев претърпя успешна операция на вътрешна странична връзка. Очаква се защитникът да е готов за игра след 3 месеца. Сега към новините от Левски. Сините представиха новите екипи на отбора за следващия сезон. Те са уникални и са изцяло в духа на 100 годишнината на клуба. На събитието присъстваха Константин Бачдеков, Елин Топозаков, а в ролята на модели, които да покажат фанелките, влязоха играчите Станислав Ангел, Владимир Гаджев, Валери Божинов, както и деца от школата на клуба. Титулярният екип на Левски е изцяло в синьо, като на ръкавите на фланелките са избродирани годините 1914 и 2014. На гърба, над името на футболистите, седи надписът вековен, а от вътрешната страна на яката е поставено числото 100 и фразата на Васил Левски: „Времето е в нас и ние сме във времето“. По яката и ръкавите има червено-жълти ленти, като препратка към първите екипи в историята на отбора. Фланелката втори екип е в червено-жълто рее, каквото е била тази от първия преди един век. Отборът ще излезе на терена за първи път с тях в демонстративния матч срещу Лацио на 23 май, който ще е кулминация на честването за юбилея. Тогава лескарите ще изиграят по едно по време и с двата екипа. Георги Йорданов ще ръководи финала за Купата на България между Лудогорец и Ботев Пловдив. Двубоят ще се играе утре на стадион Лазаров Бургас, а Канал 3 ще излъчи пряко всички отзиви след него. За нас това е една идеална възможност да завършим сезона по най-добрия начин. Аз лично смятам, че футболистите ще направят всичко, което е възможно, което е по силите си, за да зарадват най-вече хилядите хора, които ще дойдат от Пловдив специално за матча. Очакванията е нормално, когато си стигнал в финал за купата, е да се надяваш, че ще победиш. Така ще вземеш купата. Така срещаме един качествен състав. Ние показахме през сезона, вече колко 11 месеца да кажа, че отбора е така класен, стойностен и че така умее да се справя в всички турнири, в които участва.
Левски победи Балкан с 81-71 точки в трети полуфинален плейоф от Националната баскетболна лига. Играем в столичната зала Универсиада. Балансът при победите е 2-1 в полза на тима от Ботевград. Четвъртата среща ще е след два дни отново в София. И абсолютно плейоф е. Като ваш известен спортист да каже sometimes win, sometimes lose. А това е плейоф. Така да по... Аз много исках, много ми се искаше да приключи 3-0. Ама все пак говорим за Левски, не говорим за плейоф на серия срещу 8-о класирание в първенството. Така да, още имаме при нас 2-1 и не знам, нормално, че сме недоволни, че загубихме, но все още имаме преднина. Някакво право на грешка. Все още съперника е в по-добра изходна ситуация. Ние всички случаи днеска показахме, че сме добър отбор. Смятам, че сме и по-добър от тях. Когато свират съдиите 50 на 50, го докарваме до победа. В първите два мача, особено във втори и първи час, сме тежко ограбени. Сега го казвам вече, като е минало доста отдавна. Гледахме внимателно записа, направихме цял диск. Отдавам го на изключително слабата психика на българските съдии, които под натиска на публиката, коректен казвам, после качвам като, че публиката на Балкан е нормално, 4000 души в Балкан и 700 в София да ги подкрепя. Тези хора, това им е радостта. Ние не можем да се сърдиме. Може би българските съдии нямат опит, необходим, и попаднали в тази стресова атмосфера, допускат, за съжаление, грешки само в едната посока. С тази новина се разделяме. Приятна вечер!